Здравейте на всички! Аз съм Павел от Мъжка работа. Днес ще говорим за наставничество на други мъже. Мъжете не се раждат, те се създават. И те се създават само единствено от други мъже. Независимо какво ни казва обърканото ни общество днеска, една жена не може да свърши такава работа за един мъж, както и обратното също е вярно. Една майка с цялата си любов, с всичките усилия, внимание, време и грижи, които вкарва с нейната рожба, няма да може да превърне едно момче в един мъж. За целта са нужни само единствено други мъже. Един мъж, който е преминал през такъв тип работа. Станал е от юнош, се е превърнал в истински мъж, свършил е работата си духовно, емоционално и психически, има за цел две неща. Първото нещо е да бъде любящ съпруг и отдаден баща, и второто нещо е да бъде наставник на други мъже или духовен баща за други мъже. Не се изисква толкова много желание или време, но се изисква щедрост на духа и желание да търсиме тези мъже и да ги дариме с времето и нужното внимание, от което те толкова имат нужда. Като че ли в днешно време всеки казва за какво са ни мъже, не ни трябват никакви мъже, може да се справим сами, всичко е токсична мъжественост и така нататък и така нататък. Още по-лошо, което наблюдавам не само в България, но и извън България, е, че мъжете по-малко и по-малко приоритизират време един с друг. В редките случаи, които това става, като че ли няма дълбочина, няма достатъчно време или пространство за по-дълбоки разговори. Повечето пъти стават такива разговори на питиета, барове, дискотеки и така нататък, където като че ли нещата са доста плитки. Някой също би казал, мъжете са създали толкова много проблеми по света, защо трябва да ги слушаме тях? Аз бих спорил, че това не са истински мъже, а са юноши или деца в телата на мъже, които не са си свършили работата и емоционално и физически нараняват себе си и други около тях. Но да кажем, че дори това да е истина, тогава бих спорил също, че голяма част от решенията ще дойдат също от мъже. Като мъже ние имаме сила и тя е абсолютно необходима, независимо какво ни казва нашето объркано общество днес. Може би не сме имали тази мъжка фигура, тази бащина фигура в живота ни, когато сме израствали. Поради ред причини. Може би да сме също имали нужда от присъствието на някой треньор, който да ни натиска, за да станем по-добра версия на себе си, обаче не сме имали такъв човек в нашия живот. Интересното и мисля, че важното нещо е да разберем, че всеки един от нас има шанс да стане наставник на други мъже, стига да иска, разбира се. Всеки един от нас има умения, които е научил с времето и които може да предаде на другите мъже, които имат толкова голяма нужда да бъдат видяни, да бъдат чути и да бъдат наставлявани. Мисля, че нещо такова би било полезно и за двете страни, както за по-възрастните мъже или за мъжете, които имат какво да предадат на по-младото поколение, които за съжаление в днешно време, специално по-възрастните мъже, като че ли са малко по-настрани. Са по старчески домове, далече от младите мъже, по селата и така нататък и никой не търси вече мъдростта им. Но си мисля, че нещо такова ще бъде изключително добре, оздравително за душата им, ако могат да предадат тяхната мъдрост на по-младите мъже. И от другата страна, разбира се, мисля, ще бъде много важно за тези млади момчета и мъже, които са объркани и скитат ненаставлявани, нечути, невидяни, неблагословени, а пък в същото време имат толкова много нужда от такъв тип внимание. Така че, мисля, че може да дадем този дар, който може би не са го дали на нас, когато сме били млади и може да го дадем на други мъже. Надявам се, че това видео ви е харесало. Ако е така, оставете ни коментар. Ако не ви е харесало, кажете ни защо и ще се видим в другото видео. Благодаря.